Добър вечер и добре дошъл на господин Иван Тренев. Добър вечер. Човекът, за който някои журналисти казаха, че вие сте в основата на разделянето на българската история. Преди Иван Тренев и след Иван Тренев. Може би беше малко на шега, но истината е, че след ваши публикации, книги, които издадахте, се получи това нещо. Радвам се и благодаря за поканата. Да, и аз ти благодаря. Радвам се, може на ти да си говорим, да? Да, може. Не е тайна, че работим от доста време вече заедно, имаме общи проекти. Така е. Аз искам да кажа, че в интерес на истината последните няколко години доста се нашумя покрай българската история и историография и историология. И всъщност забелязвам, че между по-младите започва да има едно съживление. Съживление, да. Да, верно. И интерес. И в този смисъл някои журналисти или учени могат да се шегуват, но мисля, че сме на правилна посока. Верно е това. Само така предам едно доказателство в полза на това, което казах. Ти беше първият човек, който проговори официално, публично и, така да се каже, обнародва идеята, че Раковски е бил в Индия, че е национален герой на Индия, че има много училища, които носят неговото име. И доста хора си подиграваха, когато го казваш това нещо. Включително и аз, когато ми го каза за първи път, те помолих, ако си спомняш, когато подготвяхме четиритомника за Раковски, те помолих да ми пратиш снимки. Спомняш ли си? Да. Казахте, да. Намери ми снимки в Индия на тези училища, да видя заглавията, че е Раковски. Защото не ти вярвах, това беше истината. Просто толкова невероятно звучеше, тъй като ние сме свикнали, нали? Не сме доста обрани. Да сме снижени. Много снижени. Щях да кажа друга дума, но да, снижени. Много снижени. Тогава ти ми ги изпрати тези снимки. Аз се извиних, че не ти повярвах и ги публикувахме. От тук насетне вече няколко така известни историци чувам как цитират твоята информация, но не казва, че от теб. Факт е, в началото застанаха срещу мен доста хора, доста предимно и учените. Да, и подигравки, и не само, и други атаки. Обаче в един момент се обърнаха нещата. Сега дори твърдят самите учени, че Раковски е национален герой на Индия. Индия, да, всъщност това е факт. Той е не само национален герой на Индия, имало е 12 училища на името на Георги Раковски. По други данни от господин Желяз Кондев от Сливен е имало 24 училища в Индия на името на Георги Раковски. В момента са останали две действащи, като второто много скоро ще го публикуваме в една книга с теб. И не само ще го публикуваме, ще видят днешните българи как почитат самите индийци Раковски, какви картини рисуват на него, на самия него, децата, как се учат там, какви барелефи има на самия Раковски. Тъй че това е едно огромно признание не само за Раковски, но и за нас българите. Обаче докато не се даде гласност на тези неща, няма как ние българите да имаме база за сравнение кои сме с другите народи. И по този начин винаги ще бъдем с едно снижено самочувствие или пък огромно самочувствие без покритие. Говоря чисто за днешни потомци и представители на някои от нас българите. Тъй че аз съм щастлив, че се говори за Раковски и то положително.
Независимо някои, които все още живеят в някакъв стереотип, изследователи, учени, че и българи, граждани, да, които няма как, уж интелигентни, уж образовани, но няма как да променят виждането си, работят по една строго определена система и смятат, че само това е истината, по канон. Не, не е истината. Раковски не само е национален герой на Индия, да, той е световно признат от всички европейски лидери още на времето с опера. Дори преди няколко дена говорих с една жена, ще запази името и в тайна, защото от известен български род, 30 години нейната майка е съхранявала две неизвестни снимки на Раковски. Едната от тях е с един масонски жезъл, който публикувахме в четиритомника на Раковски, с който се доказва с лъвската глава в самата Миланска скала в Италия, че Раковски е бил там, ходил е на опера и не само това, ми е изпълнена опера в две действия. Диригентът беше? Диригентът не е кой да е. Диригент е Джузепе Верди, един от най-великите оперни композитори на 19 век и в света. Сега тук, в този момент, большинството българи, гледайки това и го чувайки за първи или за втори, или за няма значение за кой път, ще си кажат, айде, пак македонска работа. И сме и така. Това е друга тема. Да, не случва се непрекъснато, но аз не обръщам внимание и съм оставил всеки да си пише. Не се занимавам с... Моя професор ме учил в рядка кал, не хвърли камък, за да е те опръск. Вървим напред. Тъй, че аз... Ние смятам, че работим с българите, които искат да продължат промяната в истинския смисъл на делото и да могат да помогне всеки един от тях, от нас, за осъществяването на народа ни като нация на духа, каквато е. Както е казал Раковски, който не желае да прави нищо за отечеството си, не прави, няма никаква гражданска дейност, а стои само яде и пие. Той е подобен на един скот. Скот, да, това също го е казал малко по-различно Джузепе Гарибалди, тъй като той от Раковски го е научил. Те са били много добри приятели. Самият Гарибалди нарича Раковски Сторъкя. Ти си ми показал писма. Да, да, има и писмо. Между двамата то не е едно писмо. Те първа ще се обнародват и други неща. Съвсем скоро ще покажем и снимка, подарена от Гарибалди на Раковски, оригинална. Така че това е едно световно признание между, и приятелство между двама титани. Титани, да. Сега Раковски, искам да кажа, че Гарибалди също не е по-малко велик. Когато се освободила Италия, императора го пита, какво искаш за мяне. Той казал, дайте ми семе за лозето си. За лозето ми. Нищо повече не искам. Това е искал Гарибалди. Това е малко като Соломон, когато иска от Господ. Стария завет е описан. Ами да. И поиска мъдрост. И затова Господ му дава толкова повече, толкова много неща. Ами... Вчера, така да предам една положителна нотка, имах среща с един много известен човек. И му подарих 4-томника твоя на Раковски и книгата за масоните и ролята ни в освободителното движение, която издадахме. Той ги взе, сега той не знаеш, че нали аз съм издател, после го разбра, взе, хвана книгите за Раковски и каза, ти знаеш ли, вика, за Раковски? Той вика, въобще не е това, вика, дет са научили, вика, едно време. Вика. Ти знаеш ли, вика, колко, вика, велики неща е правил този човек? И аз се усмихнах. Както да я върнах, съседна, говорихме, така, той разбра, че сме издали такива неща. Но ето, това е едно, как да кажа, светлинки някакви, които почват да се виждат в тунела. Не само светлинки, аз го виждам по това, че много хора ми пишат и дори
български роми или цигани, да, както сега ги наричат, от чужбина ми пишат, чуваме се с тях. Те казват, ние сме българи. Да. Купили са си тези книги с български, с тениски на Васил Левски, Раковски и са горди, искат да бъдат достойни граждани на тази държава, въпреки че работят в чужбина. По същия начин и българи, учениците най-вече, млади, има страшно много млади така хора, които се свързват с мене. Тук е момента и да кажа, че Раковски не само е известен като национален герой на Индия, но той е и признат още при живе, още от 1857 година в Русия, Украина и чак до Канада и Западна Европа, с това, че той е един безспорен учен в областта на етнографията, етнологията, лингвистиката. Той всъщност като етнограф и етнолог поставя науката в Източна Европа, тук на Балканите. 12 професия е имал, включително първия колекционер и нумизмат на България е Раковски. Тъй, че като учен той доказва произхода на името българи, произхода на кирилицата, че сме имали писменост стотици хилядолетия преди основното, нали, азбука, която сега се твърди, че глаголица, кирилица сме създали тук при Борис Михаил и цар Борис първи, и че едва ли не сме безписмен народ, това го опровергава. Самият Раковски намира едни ръкописи, които са били на кожа около 1500 години преди Рождество Христово, и там е описано как българската държава съществува на повече от 3500 години на територията на Европа и Балканите. А днес ние учим нещо, което е... Да не казвам и получим. Знаем да. Така през сито, промито. Абсолютно. И по този начин ние сме един разделен народ. Дори не мога да кажа, че сме, можем да бъдем напълно думата народ, квалификация за нас, защото ни превръщат всеки ден чрез мас-медиите в едни... Хора. Просто хора. Не хора. Едно население. Да. Без никакви идеали, без никакви ценностна система, без никаква принадлежност към това, кои сме. И аз съжалявам най-вече младите, защото част от тях се по един или друг начин... Им липса корена. Липса корена, влизат в тази матрица, заминават много хора в чужбина вместо да бъдат тук. Колкото и да е трудно, но тук трябва да останем, за да има българи. И това се отнася и за тези, които ще кажат, сега не ме интересува, не се отнася за мене. Да. Напротив, отнася се, защото, както е казал Левски, който без да е завършил физика или квантова физика или каквато идея, времето е в нас и ние сме в времето. Той го е осъзнал интелектуално много преди нас и е открил даже теория. То нас обръща и ние не го обръща. Да. Точно квантова механика. Тъй, че той е гениален. Самият, между другото, Айнщайн също е почитател на Васил Левски. И то много голям. 1935 година го казва. Защо? Днес ние това не го знаем. Когато се вкарат в... Аз много бих искал това да го кажа. Когато се вкарат в университетите, специален във всички курсове, специален отдел за история, задължително. Специално дело за изкуства и за музика, задължително свирене на пиано или китара, или пък цигулка, който има възможност, но най-вече пиано и история, тогава ще тръгне обучението на един студент, ще се повиши с между 40 до 80%. Няма, и това е доказано. Няма да се разберат кой да вземе парите от финансирането за тази програма за студентите. И вероятно ще направят 12 програми с 12 различни истории
и на всички ще трябва да им се плати и накрая ще кажат ректорите сами да се изберат от коя история да учат. Да, но в Масачузетс го направиха и дори без финансиране. Да. Толкова много, така че тук трябва да се разберем чисто видово и точно, родово, да спрем точно, да се точно боричкаме между кой кой е по-полнай и така нататък и кой ще вземе повече пари, защото тези пари са временно, днеска имаш, утре не се знае, а за да имаш и да си добре, трябва целият народ да е добре, за да върви икономиката и да знаем на къде отиваме. Не да се разделяме на русофили, русофоби, американофили, туркофили, фоби. Да, да бъдем просто българофили. Българофили, цар Борис е казал трети. Едните са ми министри фили, другите са гербофили, третите са фоби. Аз казвах, да. Само аз съм българофил. Да. Тъй, че дано... За руснаците да го беше казал, да. Дано и вярвам, и виждам, че се случва, но трябва все повече да работим всички българи в името на културно-просветното движение. Това всички наши възрожденци са го правили и затова България все още я има. И вярата. Ти. Много ти благодаря за тези думи, защото това е някаква надежда, някаква... нещо хубаво, което чуваме за България. Нещо, което осмисля съществуването ни като българи. Ние не сме по-малко достоен народ от всички останали. Дори имаме българин Нобелов лауреат. Специално може да говорим за него. В ще говорим за него. Това не е известно. Изобщо не е известно. Да, нашия предварителен разговор ти го каза това. Никой не е от българите днес не го знае това нещо. И имало е много българи, които са били предлагани, но Иван политически... Вазов е бил предлаган. Моля? Иван Вазов е бил предлаган. Да, но политически не са го... Да. Заради там един англичанин не са го... Съгласен ли си да направим специално предаване за... Да. На тази тема? Да, съгласен съм. И не само на тази тема, има много теми, които са свързани с националната идентичност. Абсолютно. И се обръщам и към младите българи и към всички българи без вяра и без обръщане към църквата. Ние няма как да продължим да бъдем народ, защото хибридната война, която се води с нас, с целия свят и най-вече при българите, чрез, пак казвам, разтуряне на образователната система, чрез различни, да кажем, програми под формата на евроатлантически ценности или пък чрез различни общества, които подкрепят, ето виждате 10 вида, 20 вида пол. Аз не знам дали има. Да, не знам дали има повече от два пола. Не съм ги открил все още. И така нататък, това нещо формира едно изкривено съзнание на младите. И вместо да формира образи, както е в образованието, оттам идва образование, образи да се формира, формираш образи, да. Се формира едно изкривение, което кара младите да изпитват неприязан към всичко, да са неудовлетворени и да могат да изпитват удоволствие от някакви неща, които дори бих казал неща, които и трудно точно един нормален човек би ги изпитал. Да, и точно това ги прави лабилни. Прави ги лабилни с... Лабилни и лесно манипулируеми. Манипулируеми и така нататък. Тази вечер съм ти поканял на тема да обсъдим нещо интересно. Темата е Мапа Мунди. Хуан де ла Каза, де ла Коза. Това е една карта, какво представлява Мапа Мунди. Веда ми да кажем на нашите зрители. Това е една първата европейска карта от 14 края на 15 век, която изобразява Европа, но включва и всички тогавашни Америки. Всички Америки ги има на картата. Тази карта е била фалшифицирана доста умело и с много голямо желание от определен кръг от хора. Кажи защо тази карта Мапа Мунди
е толкова интересна за нас българите? Първо, мапа Мунди, така са наричали всички карти тогава в средновековието. Е, на Холандия коза. Да, това означава карта на света, мапа Мунди. Неговата карта, мапа Мунди на света, да. Карта на света, да. По-известна, от 1599-1500 година. Всъщност с нея започва и наименованието на всички останали карти, които са по-късни от нея. Това е първата известна карта в света. Европейска. Европейска. Твърди се, че има и по-ранна, открита от един османски турски, да. Такъв генерал. Генерал. Офицер. И наистина е така, но тази, която е свързана с Хуан де ла Коза или Коса, този мореплавател и картограф, той описва нещо много интересно. Не просто как са открили Северна и Южна Америка, някакви си хора под някакви знамена и така нататък, а това, че на тази карта, истинската, оригиналната карта, която той е начертал, вътре има няколко кораба, които под тях пише Бурнатианс, на староиспански Бурнтианс, или на испанската транскрипция по-правилно Бурнтианс, означава Бурджан, а Бурджан от арабски означава българин. Тоест, с една дума, откривателят на Южна Америка и на Северна Америка, още преди Христофор Колумб, се нарича Алонсо де Охеда, или с българско име Драган Охридски, който е бил бурджан, българин. Затова има много свидетелства, които ще говорим сега в следващите минути. Но, за съжаление, както повечето такива шокиращи новини, поне за част от българите, или за българите с някаква изградена стена за нещо ново, може би от страх, че не го разбират, е прикрито. Дори и за чужденците. Когато е намерена Америка, когато е открита Америка, няколко месеца преди Христофор Колумб да е открил от Алонсо де Охеда, или пак казвам с българското име Драган Охридски, и е създадена по-късно картата Мапа Мунди на света от Хуан де ла Коса, се правят няколко факсимилета на нея, 16, 17, 18 век, че даже и 19 век, които заменят оригинала на тази карта. Заменят походите на самия Алонсо де Охеда и по-специално третия му поход. Но да се върнем малко по-назад, как се научава за Алонсо де Охеда, че изобщо съществува и че има български корен. Всичко започва през 80-те години, когато изследователят, учен, дипломат, историк, бих казал, Иван Димитров, много известен за годините си, много неща е направил за България, забравен, неизвестен за днешните българи. Забравен или потулен? И забравен, и потулен, но смятам, че един ден и за него ще се говори. Той изследва почти цял живот от младежките си години фигурата на Алонсо де Охеда, испанският мореплавател. Моля? Иван Димитров. Ами той е бил и дипломат, бил е и следовател, както казах. С много неща се е занимавал. Когато Иван Димитров като ученик разбира от няколко немски учени и испански, че може би, а и не само може би, а българин в основата на откриването на Северна и Южна Америка и в цивилизоването на Южна Америка, покръстването, първите
християнски църкви са правени тогава там на обществото. Той постига един много голям резултат. Успява да се срещне с много хора и много дипломати, изследователи, учени, дори ги е канил тук в България. А именно, успява да открие оригиналната карта на Хуан де ла Коса. И на нея наистина е писало Бурнтианс. Интересното е, че днес в интернет има една карта. Даже откривам разлика. 2-3 такива карти. Може би това са част от тези факсимилета и тези отправените в последствие. Ние ще покажем. Ние ще покажем предполагаемата оригинална карта. Много скоро са ми обещали ксерокопия на истинската оригинална карта, където пише на корабите Бурнтианс. Но и това ще се публикува в една друга книга «Българите са в основата на човешката цивилизация», която подготвяме за така близките месеци да излезе. Но интересното е, че когато в дневника на Мари Мадлен Сен Жозеф е открит ръкописа и пише, че Алонсо де Охеда всъщност е българинът Драган Охридски, това нещо се потулва. Обаче Иван Димитров успява и него да намери, свързва се с нейни роднини и се оказва факт. Когато тя си води този няколко годишен дневник, в него тя описва много подробно какъв е бил самия Алонсо де Охеда, че той се е казал Драхан с Х, да Лихнида. Лихнида или Лахнида, това е античното име на Охрид. Античното българско име, само да подчертая, тъй като има опити за македонизиране, но все още... Мисля, че те вече са в действие. Да, в действие са... Македония си открил Америка, сега ето много заглавиш. За това искам да говорим малко по-късно, ще кажа защо искам да и говорим за Алонсо де Охеда днес, защото това е свързано пряко с националната ни идентичност. Няма в момента категорични данни за това къде той е роден. В испанската енциклопедия, официалната, пише, че е роден в Куенка, но няма нищо според мен странно, защото когато Драган Охридски, според изследването на Иван Димитров и на други учени от чужбина, е роден на около 1470, това е само 20-30 години преди последния кръстоносен поход. Извинявам се, след последния кръстоносен поход. 1644 година пък последния опит така мащабен на благодарение на Владислав Варненчик в около Варна да се бори с Османската империя. Също не успешен. Разбира се, по-нататък има и други опити, особено от страна на българите, като въстания на войводи, но това е така последния мащабен. Българите в областта Западна България, както е по-правилно сега се нарича, или както сега е политкоректно Северна Македония, от Охрид бягат на запад. И така стигат неговите родители до Испания. Тя казва, че Мари Сен Жозеф казва, че в детските си години той се е наричал Драхан или Драган и всички са го наричали Драган. Обаче поради най-вероятно закон в Испания, и той като пораства там,
Те са го, той си е прекръстил името, преправя се името на Алонсо. Между другото, Алонсо също означава в превод драг мил. Така че Алонсо де Охеда означава драган от Охрид. Да. И в този смисъл абсолютно се препокриват изследванията на чужди учени с това, което казва Мари Мадлен Сен Жозеф, тази така благородничка от аристократичен, нали, тази жена, която от аристократичен происход, и между другото явно е имала някакви симпатии към него, за да пише доста случки, които са се били около него. Примерно, че той успява да стане много доверен и близък на самата кралица Елизабела. Която, Изабела, извинявайте, която е пък жена на Фердинанд. Заедно те двамата много са обичали самия Алонсо де Охеда като изобщо гражданин, войник и така нататък. Той е бил на най-високото стъпало в йерархията на самата кралица, довереник на самата кралица Изабела. Тя също е писала за него, че той е българин. Между другото, Мари Мадлен Сен Жозеф пише, че той е бил много добър фехтовач, най-добрия пловец и бегач в кралството. Безстрашен, много подвизи е правил и се е борил с всички умения, сили, военни тактики за тогава, за да може да освободи Испания и от маврите, и не само от тях, за да може да я направи военна сила. Според... Да те попитам, знаеш, ще прекъсвам. Иван Димитров ли е първият български негов изследовател? Да, аз мисля, че той е първият български следовател на Алонсо де Охеда, защото преди това може би е имало някои българи през 30-те, 40-те години, но нямам известни данни за тях. След като идват няколко немски учени, испански в България, и той ги лично по-късно се среща с тях, тогава започва голямата изследване за произхода на Алонсо де Охеда. Допреди това не е било известно. Значи, бих искал да кажа, че когато се съобщава в България, че за последните 50-60 години от началото на 20 век няма нищо написано в испанската енциклопедия за Алонсо де Охеда, хеле пък в немска и прочие, тогава и че има 2-3 изречения за него, това също подтиква и други учени, но говоря чужди, но най-вече Иван Димитров да започне изследването си. Той е пътувал в чужбина. Той не е стоял само тук и да чете Чело Коте книжки. Той наистина е имал възможност да се запознае с факти от първа ръка. Виждал е оригиналната карта на Мапа Мунди. И това го е записал. Той дори издава книги, които в момента са неизвестни. Няма ги по пазарите почти. Да, тъй, че аз много бих искал да кажем още няколко неща, които са свързани с Алонсо де Охеда. Самия Америко Веспучи, флорентинецът, който е сподвижник на съпровождал Алонсо де Охеда, той описва в свой дневник, че освен че е безстрашен, че не е бил висок, леко мургав, от така наречените по-мургави българи, с брада, но много атлетичен, добре сложен, безстрашен. Той го описа и като Алонсо Негро или Алонсо Черния. Това нещо го срещам и в дневника на Мари Мадлен Сен Жозеф и в дневника на кралица Изабела. Той беше наречен и ресера на Мадоната.
Така си спомням. Мисля, че го обсъждахме. Това не мога да кажа в момента. Мога да кажа, че самият Христофор Колумб го е уважавал. Той също го нарича Алонсо Негро, Алонсо Черния. Казва е, че е бил много добър фехтовач. Включително на кораба на Христофор Колумб е имало българки. И той се го описва вътре в своя дневник, който доколкото е останал от ръкописа му, тъй като е изяден, унищожен във времето част от ръкописа. Пише, че забележете, Христофор Колумб пише: не съм виждал такива красиви жени за нашите българки. Мисля, че едната се казваше Ирина и другата Гергана. Така че е имало рубини купени на неговия кораб. Дори той ги е освободил, защото се е смилил на тях, хубави жени. На кораба на Алонсо де Охеда също е имало българки. Много интересно е неговия знамето му. Знамето му е дървнобългарско. Трите цвята, бяло, зелено и червено. Зелено знаме с червен щит. С червен щит. И бял кръст се твърди, че има. Така че това 11 години се е разнасяло по океана и около Южна Америка. Цялото наше, това наше древно знаме. С тези кодирани цветове на саламандъра, които по-късно 1862 година Раковски отново ги вкарва като национален флаг и казва, който държи този флаг горе, но да не пада долу на земята и да се бъде смачкан, България няма да бъде пленена и, както виждате, до сега не е пленен български флаг. Спомням си, ще споделя нещо с теб. Бил съм ученик 5-6 клас, сигурно 7, не знам, някъде там, 80 и някоя година е това. Някъде ми попадна някакво лъсково списание, беше тогава Жената днес, то само такова списание ме имаше лъсково. Статия за Драган Охърски, откривателят на Америка. И аз не можах да повярвам как може българин да открива Америка. Изрязах си го с една ножичка, донесох го в училището, в което учих. И учителката по история се казваше другарката Здравчева, така тогава така се казваше другарката. И я показах тази статия. Питам, вижте какво открих. Тя доста така несериозно се отнесе към това мое откритие. Разбирам, нали, съвсем понятно защо, но явно още преди 90-та година в България се прокрадвали информации за това нещо. Да, точно. Но интересно защо, вече колко 40 години от тогава, 30 няколко, никой не го е подел това като по-широко мащабно да се знае. То да беше само това. Защо? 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 Що пак мълчим? Може би заради това, че дължи се всичко това на един синдром, който се получава в последствие от това, че повече от 200 години насам, от даже 250, от Паисий 300 години насам, най-вече 300 години, последните 300 години, българската история и народ е манипулиран и мачкан непрекъснато. Това са почти 30 поколения, 40, които им е втълпявано едни лъжи, че ние сме престъпници, че ние сме едно племе или някакво тюрки, там... Тюрки, араби, индийци. Макар че арабите, велика нация, индийци. Не, но... не се отнасям да. С пренебрежение към никой, но ние общо, сме всякакви били. Общо заето, да, да. Дошли са тук на Балканите, смесили са се, да. Не знаеме кои сме и така нататък. Не е вярно. Колко изследвания се направиха тук от различни академици, професори, от над 25 университета, включително от Америка и от Русия, бяха в Пловдив преди няколко години и доказаха, че автохтонното население на България винаги е било това, което сме ние тук, българско. Това, че има различни
така, структури на човешкото лице. Примерно по-мургавите българи или по-белите, по-високите антропологично, това от различните племена, които са български племена, античните българи. Разделиха ни на прабългари, на траки и славяни, за да могат по-лесно да манипулират нас, и това се заби тотално в главата на хората. Непрекъсто като папагали по телевизиите, дори на разни такива в кавички културни водещи, култур трегери, описват как тракийско антично селище, описват как прабългарско селище, пък те се припокриват, или пък славянско, пък то няма славяни, не е намерен до сега един такъв гроб на славянин, или могила, или пък скелет. Аз специално за това ще говорим, дали има славяни в такова предаване, живот и здраве, но ще спомена тук, че славяни идва от Словени, от хората на словото, хората на свещения език на и проповядващите Библията. Така са наричали българите. Оттам се създава и град-държава. Словакия, Словения и така нататък. И така са наричани Кирил и Методий, и така е наричан Паисий, и така са наричани старите ни светци. По-късно през 17-18 век се вкарва тази тенденция, за да могат да разделят великите сили българския народ, а пък прабългарите ни го вкарват хора като Константин Иречек, който на 21-2 години става професор, написва историята, идва от някъде си, и не позволяват на велики учени като Ганчо Ценов да професор, даде да, професор, да, в Германия, има паметник няколко метра в Берлин, и това е неизвестно, има сигурно 50 тома, които е написал и за българите, доказват, че германците и австрийците са българи, древни антични българи, озготите тук и везготите. Той затова отива в Германия, в Берлин. Точно заради това, защото тогавашните професори в София някакви дела завеждаха срещу него. Мисля, че Златарски беше един от тях. Кръгът учени, да, между които и Златарски, съдът се, български. Съдът се, той ги осъжда, но нещо се обижда явно. Отива в Германия. Не признава. Там защитава. Не само това. Професорът си, доколко тук не му признават нищо. Обаче с международен съд той точно, успява да, да докаже съвърни своите теории и тези, че са верни. И че германците са преки наследници на българите. Те наистина са арийци, както ние сме арийци. Австрийците също. Не случайно, ще отворя скоба, Волфганг Амадеус Моцарт се казва Йохан или Йоханес Крисостомус или Крисостом Волфганг Амадеус Моцарт, което означава в превод Йоан Златоус. Е, стига да. Не случайно баща му го кръщава с името Йоан Златоус, на името на средновековния български светец и такъв свещенослужител, който се занимава и с писането на невмите, на толкова трактати. Трудно ми е да ти повярвам в момента. Може да се провери най-малкото в интернет, който живее. Аз съм Тома Неверни, ще го проверя. И ако е така, ще ти се извиня. Не случайно бащата на Моцарт идва в България и така нататък. Стига, за да се поклони тук в древните български земи. Но това е друга тема. Друга тема. Тъй, че, само да се върна, извинявай. Да. Връщам се към нашия предварителен разговор. Ти ме попита, говорихме си за Петър Берон. И, нали, рибния буквар, така да. Аз не знаех, че Петър Берон има 27 томна енциклопедия, издадена на френски език. Дори повече, които не са и докарани от България. От теб го научихте. Да, дори повече. Това незнание, защото това не е неизвестно само за мен, никой не сме учили друго нещо, освен ревния буквар. В смисъл, да, за първи път чувам, че той е имал писане енциклопедия на френски език. Той е и лингвист. Добре, защо тези информации за толкова много велики българи
се прикриват. Защо е това? Аз от една страна мога да отговоря, от друга страна трябва да отида да попитам... Дали може ли? Не. Не, разбира се, но да попитаме и част от сегашните официални културтрегери. Не, които те не ме интересуват, защото обясняват... те са зависими. Да, значи, той е зависим от заплатата си, той е зависим от това, дали ще го хабилитират за по-висок там професор, доцент, той е доцент, професор. Те хора са зависими, те нямат свобода. Аз затова казах, че те са хора на миналото. Не тези на хора, нека си правят своя там. Но от това губим всички. Губим, нацията не губи от това. Че не се казва истината. Що не се казва? Защото някой път не е удобно на някой. Все сме да. Послушни на някои велики сили. Тост ни отрежи това, оне ни отрежи другото. И то... Пак казвам, хибридната война най-вече срещу България. Всеки трябва да знае от българите днес, че световни лидери като Шарл де Гол, между другото най-известния и най-умния висок мъж, след него аз не знам да има така висок мъж като него. Дядо ми казва, е бил огромен, да. Умните хора са ниски. По-умните са, така казват, по-ниски, но разбира се, в кръга на шегата. Да. Шарл де Гол, той е бил много висок. И както каза един велик българин, ще му запази името в тайна, голям лингвист, учен, владее 9 езика. Той каза Шарл де Гол, най-умният висок мъж през последните стотина години на нашата планета. И той казва Шарл де Гол, който владее Балканите, Черноморе, владее целия свят. Збигнев Бжежински, политик, също казва, който владее Балканите и България, владее целия свят. Франсуа Митеран, който владее Балканите, владее целия свят. Да не пропусна Жак Ширак. Включително Владимир Путин, сегашният президент на Русия. Лоренс Игълбъргър, бившият държавен секретар. Сър Стивън Рънсиман. Всички те са го знали. Между другото, сър Стивън Рънсиман е велик историк, който също беше дълги години в България, за да... Той пише една книга, много книги пише, едната му е за средновековното българско царство, царства, но той също казва, който владее Балканите, владее целия свят, защото държавата на духа и от всички всички други държави и нации са произлезнали от България. И не само той го казва, всички останали, които ви изборих. Тоест, Велика Русия, с цялото си уважение, нашите братя, защото те са ни братя, рустаците, в момента казват, че от тях произлиза всичко. Гърците казват, че от тях произлиза. Части от французите казват, че те са франките, французите, етруските, те са първи. Германците с хитлерите. Германците също. Там няма никакъв спор. Те са рийци, те са така. Индийците и те. Арабите няма да говорим. Може би арабите единствено признават от арабските писмени хроники от 5, 6, 8 век след Христа, че с много добри отношения с нас българите, че българин означава интелигентен, красив, висок мъж. Но те споменават своите хроники, че цяла Европа от сегашните Балкани, тук долу цяла Пелазгия или така наречена Гърция, до Карпатите, Англия, всичко това е било, с изключение на Карпатите, че са били ледници, се е наричало Бурджания, което означава България на арабски. И оттам идва град Бургас, Бурдж, Бург, българи. От арабски идва. Те го кръщават така, не ние. Още от древни времена. Така че, това е, който владее историята от най- древни времена, той владее всичко. Артефакти и така нататък. И не случайно Реджеп Ердоган, президента на Турция, се нарече преди години, няколко години Башкан. Що не се нарече Башбей или Баш Султан или така нарад. Защото Кан, древнобългарската титла, завладетел, цар, жрец, наместник на Бог и на земята, всъщност идва от повече от 35 000 години преди Рождество Христово и е наследено от старите атланти, които, на чието ние сме техни предци.
И между другото, искам да кажа, че в момента Турция доста умело успява не само маркетингово да си продава и популяризира свои материални културни наследства, да го кажем, в сувенирната индустрия, но те успяха да накарат голяма част от света да повярват в момента чрез техните филми, че знакът на Дулу, мога да го нарисувам, предполагам на камерата да, се види, е... така наречения да. Знак на Дулу, да, който се твърди, че е на Дулу, но всъщност не е, доста по-древен е, може би се вижда. Този знак всъщност сега се твърди, че е Ипсилон с двете хаски. От тяхна страна, че той бил турски. И че ние българите сме произлезнали от турците, което не е вярно. Не. Част от турските племена, които са се формирали по-късно в древна Велика България, са както и монголци и така нататък, от тези племена и арабите са взаимствали този знак. Това е много древен езотеричен космически знак, който е свързан философско, теософско, етичен и така нататък. Знак, който е свързан с съвкупността между бог Озирис и Изида, тези двете хасти, които когато се влеят, се създава бог Хор. Бог Хор, който е богът на бог Хор, богът от който произлизат рода Дулу. Само че, не е само това, бог Хор е и един от древните богове на българите. И оттам идват хора. Отделихме се, но само това ще добавя, че никой друг народ не казва хора. Само ние казваме хора за индивид, човешко същество. Хора, хортувам, хоро, хорце, хоризонт. Оттам идва хоризонт. И когато става въпрос за едно примерно хоро, което трябва да си изигра от българите, това не е просто някакво тръскане пиянско да. Или абсловенско, или каквото и да е, или от някаква такава родолюбива дейност да го правиш. Това е закодирано в най-древни времена на всеки един българин. Това ни е спасило по време на османското иго 5 века. Това е древен ритуал, свързан още от създаването на първото келтско царство и преди това, както знаем, е известно и това го казва и Раковски и го намира в документите си и го описва, че първото келтско царство е в България, създадено в Тулово. И по време на така наречената нова година, където отпращаме старата година и изпращаме голяма част от всичко лошо и добро, е имало ритуал, в който са се изигравали всички тези, част от тези български хора. Дали Пайдушко, дали да. Някое друго. И те са се разигравали, защото, разбира се, облечени с мечи кожи, глави на лъв, защото като кукери, тук, подобно, да. Като кукерите, тук на Балканите сме имали бял лъв. До средата на 18 век е имало бял лъв, когато турците, османците, изцяло унищожават. Херодот споменава за лъвове по нашите земи, макар бял. Херодот споменава да. За лъвове. Бял лъв земи. Е бил. Бял не знам. Да, бял лъв. И това го описва и Раковски. Това, което искам да довърша, е, че по време на танца или хорото, което са играли древните българи, античните българи, тогава, успен вярата, че са гонили злите сили, тогава са успели да, чрез специална вибрация в движение на хорото, те са се свързвали с Бог и с земята и са получавали енергийно резониране. Зареждане, да. Резониране и така връзка с матрицата или
как да го кажем, божеството. Божеството, да, божественото. Божественото. Да. Така че нека да, да това е така за размисъл го казвам на българите, за да могат да почнат да се ровят, да търсят. На който не му е известно, ще му кажем, и имаме да намират, възможност да, да търсят и да, да намират. Да кажем и други неща. Това е една стотна от това, което да мога да кажа в момента. Но да се върнем към Алонсо де Охеда. Много е интересно това, че картата на Алонсо де Охеда днес, която аз намерих поне 3-4, които се различават много от оригиналната, за която аз смятам, че евентуално е тя, но и тя ми прилича на подправена. Като изключиме ксерокопието на Иван Димитров, който е намерил Бурджан, искам да кажа, че когато е намерена от германски учени, които през 40-те години са успели да заснемат цялата карта, това са били на хора на разузнаването, те донасят тук в България, както Иван Димитров се среща с такива представители, донасят такова ксерокопие, но това е било единствения така известен пробив на тази карта да бъде видяна и от български служби, и от чужди. От тогава и преди това, 4 века, тази карта не е показвана. Показвани са другите фалшификации, които са премахнали особено третия поход на Алонсо де Охеда, който уж не съществувал с откритието му на Америка. Между другото, на тази карта, фалшифицираната, на фалшифицираните няколко карти, са заменени думата Бурнтианс или Бурджан, като са махнали знамето на Алонсо де Охеда, сложили са знамето на Кастилското знаме и са поставили думата Висентианес. Така че да изглежда, че... Венецианес ли? Ами нещо като... Не. Това е като кралството на Кастиля, което е обединено. Арагон, Кастиля и... След малко ще се сета и ще го кажа. Мисля, че ще кралство се появи нова фалшива карта. И вместо Бурджан ще пише Македон. Благодаря за препратката. Да. Много е важно това, защо го казваме. Най-скоро време ще намерят някъде в някоя библиотека скрита и просто сега ще открият. Това видео е много важно да излезе и да го слушат българите. 2022 година се очертава да бъде година на американо-македонските отношения, тъй като тази година се навършват 530 години от намирането на континента Северна Америка от предполагаемия до сега Христофор Колумб. Само че, както знаем, той не е. И сега, за да не се разваля официалната колумбистика, ще вкарат политически по данни на българи от Америка, които са родолюбци, съобщиха, заедно с документ, който се надявам в най-скоро време да го покажем в друго предаване, където на губернатори и политици на Америка са се подписали заедно с македонстващи така промакедонски организации да се отбележи септември месец 2022 година, година на македонците и на американците. В този месец ще бъде поставена и специална статуя до статуята на Христофор Колумб, която ще бъде статуята на Алонсо де Охеда. Само че забележете, не Алонсо де Охеда, Драган Охридски, българин, ами Алонсо де Охеда, македонецът. Само че аз искам да кажа, че ако позволиш да цитирам. Цитирай, какво ти искаш. Само да питам, ние пак ли ще мълчим? Ами то затова направихме това предаване. Хубаво да, ние сме капка в морето. Не сме капка в морето. Добре, две капки. Те първа ще се говори. Аз... Как може да сме толкова продажни, тъпи? Не, не бих казал да всички, казвам, но една част, аз мисля, че
Тук трябва да се замислят много сериозно част от днешните политици и изобщо историците най-вече. Що се замислят? То няма комисионни тук. За че ние замислят? Нямаме време. Ако изпуснем сега на България, после може да бъде късно. Искам да те цитирам... Цитираш, да, да прекъсвате. Не е в мен, но ще покажем един документ от братя Миладинови след малко, който чийто документ описва, че българите в така наречената област Македония всъщност не са македонци, а са българи. Този документ е писан до Георги Стойков Раковски. Знаеме кои са братя Миладинове, българските народни песни, които ги ще пишат. Ще го покажем този документ. Да, ще бъде показан. Това е писмото до Георги Стойков Раковски. Вътре той описва, че ние трябва да направим нещо за днешните българи, да не позволяваме на сърбите и на гърците да унищожат българите в областта Македония, която той казва е правилно да се казва, да се нарича Западна България. Повтарям, Западна България. Ще покажем и две стихотворения на Кузман Шапкарев и на Райко Жинзифов, които твърдят вътре стиховете си, че няма македонци, има българи. Аз искам да кажа една мисъл на великия Тодор Александров, чието девиз гласи: който ми каже, че не съм македонец, режа му език. Който ми каже, че не съм българин, режа му главата. Малко е остър, но той иска да каже, че няма Македония. Той се е борил не, както сега казват, че бил продажник, предател. Борил се за обединението на българите в Македонската област с днешните българи. Който ми каже, че не съм българин, режа му главата. Режа му главата. И затова искам да цитирам и още нещо, да се върнем към Алонсо де Охеда. Самият Иван Димитров казва, че ето, за да бъде точно, получих един доклад, който много ме заинтригува. След съобщението на барон фон Крамер, че в дневника на своята далечна пра-пра-пра-баба Мари Мадлен Сен-Жозеф е открил, че Алонсо де Охеда е известен още като Драган Далихнида или Лахнида. В Испанската академия е съставена комисия, която да разследва кой е той. Дълго време комисията проучвала, казва Иван Димитров, да търси родното му място и заключва в свой доклад, че Испания не е открила кое му е родното място. Обаче Иван Димитров открива. Така че трябва да, когато говорим за Алонсо де Охеда и за Драган Охридски, трябва да бъдем благодарни, че е имало такъв българин, за да можем пък днес ние да се заинтересуваме и да стигне до нас тази информация, колкото и да не е известна. Аз вярвам, че сега лека по лека ще стане тази информация известна, защото това, което и по-рано казах, е, че се готви такова македоно-американско сдружение, което има за цел, според мен, една пропаганда, свързана с България и евентуално, не дай Боже, териториално преразпределение. Ако ние признаем македонско малцинство в България. В търсене на въпрос искам да цитирам тук пак Иван Димитров, който 40 години посвещава живота си. Той пише: изследователите на хронистите от 15 век още недоумяват, що за човек е Алонсо де Охеда. Дори учените испанци не могат да обяснят отделните епизоди от живота му. Те не са установили още родното му място. Някой от тях казва, че бил живял в град Куенка. Тук подчертавам, че няма нищо така странно да е роден там, когато неговите родители са абдикирали от тук и са избягали заради кръвния данък най-вече, който е бил от Османската империя.
Продължавам, но това не означава нещо съществено. Няма данни за родителите му. Не обясняват не испанското му име и презиме. За повечето изследователи Алонсо де Охеда си остава парадокс, мистерия, загадка. Обаче, искам тук да кажа, че през 1972 година испанска енциклопедия представя самия Алонсо де Охеда отгоре-отгоре. И фалшифицира отново неговото дело, свързано с четирите му похода. Но искам да цитирам какво казва един монах Бартоломеос Касас. Монахът Бартоломе Касас казва, който участва в първото, нали, първият рейд, който да. Първото мореплаване, поход с Алонсо де Охеда, Драган Охридски. Алонсо де Охеда или Драган Далихнида беше млад, малък на ръст, но доста добре сложен и силен, както да е горе. Самият Христофон Колумб го нарича много находчив младеж и с много голяма смелост и амбициозност. Така че виждате какви все пак сериозни аргументи от небезизвестни личности и особено един монах, който няма да лъже. Самият монах също казва, че са го наричали Алонсо Черния и че той е българин. Това не са били прости хора. Никога монасите в повечето случаи не са били необразовани или нискообразовани хора, които да нямат идея защо той е наричан Драган Далихнида, както казах в началото, Лихнида е античното име българско на Охрид и защо не се е казал по някакъв друг начин, ако наистина не е българин. Тъй, че тук искам да кажа още нещо, много голяма така фалшификация се получава от британската енциклопедия от 1997 година. Разказва се, че Алонсо де Охеда, Драган Охридски, през 1499 стъпва на бреговете на Южна Америка. В самостоятелно плаване се насочва към континенталния бряг на Южна Америка, съпровожен от флорентиница Америко Веспучи. Де Охеда достигна до устието на Орионско и изследвал брега, като дал името на днешна Венецуела. Окей, до тук. Като дал, нали, Венецуела с умалителното име, което произлиза от Венецуела, произлиза от Венеция. Обаче, какво казват? Те не споменават никъде, че няколко месеца по-късно, преди 1492 година, самият де Охеда намира континента Северна Америка. Там той също покръства много хора от племената. А не, че всъщност 1492 те правиха и филми за завладяването на рая, бил Христофор Колумб. Не, какво? Христофор Колумб се скарва с Алонсо де Охеда, защото самият Колумб е лъгал де Охеда, т.е. Драган Охридски. Дори те се сборичкват, доколкото ми е известно, Драган го е понатупал, въпреки че е бил по-дребен от него. Защото Христофор е дължал пари, държал се много лошо с жените, някои от жените, които са били там рубини. И тогава българинът Драган Охридски решава да вземе нещата в свои ръце, връща се, те се сбиват преди последния поход на Христофор Колумб. И тогава нашият се връща в Испания отново, взима нови кораби и прави собствено мореплаване, което собствен поход, с който успява да надмине Христофор Колумб и да открие Америка. Няма нищо чудно. Даже 40 църкви, над 40 църкви е направил. Да, католически, да. Такава е била вярата. Такъв е бил региона. Но
срещу маврите той е направил голяма битка. Успява е да така да въздигне кралската кралството на кралица Изабела и Фердинанд. И той се е надявал, че ще може да успее да, след като открие нови хоризонти, успее да намери нови хора, дали под формата дори на роби, макар че той не смятам, че е бил завоевател, конквистадор, както пиратите, той да може да събере голяма армия, с която да се подпомогне Испания и да успее да убеди Испания да се върнат на изток към Балканите, юго-исток, и да освободят неговия народ. Това е и завещанието му, което казва... На гроба, което е записано. Записано на неговия гроб. Аз ще го цитирам, защото това е нещо, което е много... Силно. Много силно. Не само силно, ми разчувства. Много силно, да. Една секунда само. За отечеството беше. Има много голям мемориал на Алонсо де Охеда в Маракайбо, в Венецуела. Там една жена лежи, която е и върху един като надгробна плоча. То всъщност това му е и мисля, че под останките на една църква, където е погребан. Той извършва много подвизи, наистина е открил много острови. Но заради това, че се фалшифицира третото самостоятелно плаване, ние до днес не можем напълно да застанем пред света, макар че имаме достатъчно доказателства, и да изискаме той да бъде признат като българин. Защото ние ще намерим ксерокопието на картата, ще го покажем, но за да може да се признае от света, първо трябва да застанат българските историци. Първо трябва да станат българските културтрегери. Няма да стане. И след това да застанат българските министри и да го изискат. Искам много да ти благодаря за това, което сподели с нас тази вечер. От сърце ти благодаря, че сподели тези неща с нас. Ако ми позволиш само да прочета... Да, прочете го и с това ще приключим. И приключваме, за да не става много така. Това е надписът на гроба, не? Да, надписът на гроба. Известно е, че той е починал, нали, в Санто Доминго, на остров Еспаньола, Хаити, където в една църквичка в алтара е погребан, за да могат, цитирам, да тъпчат всеки богомолец гроба ми, защото не можах да изпълня своя дълг към отечеството. А дългът му е бил да освободи България.